Остават броени дни до дългоочакваната световна премиера на оперния гала спектакъл Опера де море. Тя ще се състои на 19 декември в София. В него ще чуете световно известни български и чуждестранни оперни артисти. Повече за шоу спектакъл ще ни разкаже сега продуцента на Опера де море Тодор Лазаров. Добро утро, казваме. Добро утро. Добро утро. Благодаря за поканата. Какво да очаква публиката от този спектакъл? Както ние обичаме да казваме, операта в 21 век. Нещо различно, нещо, което, защото много добре знаем, че операта е консервативно изкуство, което не се е променяло през тези векове, през които съществува. Нещо, което ние ще направим е киното ще срещне операта. Защото ще има ни огромни лед екрани, които те ще пресъздават мечтите и спомените на тези изпълнители и това, което всъщност композиторите си искат да кажат с техните произведения. Срещате операта, но всъщност вашият бекграунд е повече от един човешки живот. Каскадьор участва в филми като Троя, Последния легион, Непобедимите, Херкулес, Марко Пол, Игра на тронове и още над 120 филма. Някой може да си мисля, че тук стои дубльорът на Даниел Крейг. Как този път, как един каскадьор става продуцент и то се насочва не точно към киното, а към операта и киното? Това е каскадьора. Къде се пресичат? От каскадьора можеш да очакваш абсолютно всичко. Нали, ние обичаме да рискуваме и наистина толкова ли много филми съм снимал? Ужас. Всъщност не. Авторът и режисьора на Опера де море е българин, който е много близък, мой приятел, много близък. И той ме покани да участвам в проекта преди 2 години. И така стана много интересно, много бързо и много така, не го мислех много. Казах да и в следващия момент си казах, ох, аз нищо не разбирам от опера. Как ще продуцирам опера? Но лека по лека влезнах в час, даже вече знам някои произведения. Не, сега знам всички произведения, които са в нашия спектакъл. Знам композиторите, интересувам се, но просто късмет. Трябва наистина да подава модерното изкуство ръка на операта. Това не е новия начин. Виждаме в момента кадри от тизера, 19 декември, зала Арена Армеец. Наистина много светлини, много лазер. Това обаче по някакъв начин не ограбва ли стандартното усещане за опера? Не, значи ние не бягаме от класическата опера. Просто искаме да покажем едно лице на операта, да не бъде само за определен брой зрители. Да бъде, ние го правиме за хора, които не са ходили никога на опера. Да разберат операта. Както казва нашия автор и режисьор, няма хора, които не харесват опера, а има хора, които не я познават. И не са се докоснали до нея. Това е нашата идея, ние да вкараме тези хора, които никога не са ходили на опера, да отидат и да я обикнат. Как се организира едно такова мащабно събитие? Колко хора, какъв е екипът, който стои зад това събитие? Ами ако беше преди ковида, щях да кажа, щеше да е много лесно. Обаче ужасно трудно, особено в тези дни на пандемии и на някакви други неща. Много е трудно, но с правилните хора всичко се получава. Да, пак казвам, трудно е, защото може би заради ковида. Но искам да кажа нещо много важно. Всичките тези визуални ефекти, които ще представим и които ще гледаме в неделя, те са изработени от едни от най-големите компании за визуални ефекти в света, които работят с Холивуд. Правили са много холивудски филми. Така че ще бъде нещо много интересно и така много запомнящо се и завладяващо. Ще видим и впечатляващи артисти на сцената. Те лесно ли се съгласиха? Нещо много интересно. Ние, когато се обадихме, сега, черешката на тортата, разбира се, Хосе Карерас. Дайте да започнем от него. Нали? Трябваше да го оставя за накрая, но да започнем от него. Когато се свързахме с менеджера на Хосе Карерас и разказахме идеята на самия спектакъл, той на момента каза да, много му хареса идеята. Сигурно всички знаят, че зад трите тенора идеята е на Хосе Карерас. Всъщност той стои зад тази идея с трите тенора. Той притежава това продуцентско виждане. Той е човека, който реално е решил, че нещо такова ще бъде много
Успешно ще докосне много хора. Успешно, да. Той много грабна идеята за нашия спектакъл и след това беше лесно ние да поканим останалата част от звездния ни екип, който, нали, ще бъде част от Опера де Море. Отлагана една година. Миналата година на 19 декември отново е била планирана Опера де Море. Какво се случи тази година? Ами какво? Много нерви. За вас, всеки си имаше свои преживявания, сигурен съм. Много нерви. Искам да благодаря на артистите и на всички хора, които са част от екипа и които са работили в това, защото те неистово стояха от началото до края, ще стоят и стояха за този проект. Не се отказаха, напротив, и с нови сили вкарваха да работят. Така че... Отложихме го веднъж, отложихме го втори път и сега просто трети си казахме, за трети път за щастие, обаче няма отлагане. Просто ще го направиме, ще зарадваме хората, които ще дойдат да го гледат. Нещо много интересно, освен на всички филми, в които сте се снимали, нещо интересно от вашата биография, продуцирали сте индийски филм. Разкажете ли малко повече за работата ви там? Значи, това е много интересна история също. Започнах този филм да го снимам преди почти 4 години. Той е един от най-големите екшън филми, които са сега излизат на 7 януари е премиерата. И те ме поканиха първо да участвам в една сцена. След това режисьора много ме хареса. Още 2018 година ми се обадиха. 2019 заминах за Индия. Снимах там един месец. Режисьора много ме хареса. Прибрах се вкъщи и след един месец пак ми се обадиха. И така в продължение на 3 години аз се връщах и отивах. И снимахме 3 години по едно време. Мина 2019-та, лятото, те казват, имаме да снимаме едни гори, някакви неща. Имате ли в България? Викам, имаме най-красивата природа, която мога да съществува. Изпратих им снимки, те казаха, страхотно, ще дойдеме и така стана, пак късмет, и така стана и аз. Те дойдоха в България и аз продуцирах филм индийски. Голямото кино там, Боливуд, Толивуд. Предизвикателство ли беше? Предизвикателство жестоко. Много е интересно да се работи с индийците, така да го кажем. Много са неорганизирани понякога, но пък са много добри душици. На финала да попитам, били ли сте кастван някога наистина за дубльор на Даниел Крейг? Да, 2007 година, когато снимахме хрониките на Нарния, принц Каспиан в Чехия, неговата лична гримьорка, тя беше шеф на гримьорите във филма и тя като ме видя, аз като влезнах за първи път в гримьорната, тя като ме видя, Дейвид, ако те види, той ще... Даниел, ако те види, той направо веднага ще вземе. И след това два пъти всъщност са ми звъняли, но никога нямах шанса да работя, защото винаги бях на някой друг проект. И... Те сега ще сменят 007. Сега ще съм продуцент на някои от неговите филми. Щом не иска като предел. Това е възможност. Нека да кажем наистина на финала част. Защо не трябва да го пропуска този спектакъл? Да. Не трябва да го пропуска, защото, както казах, това е нещо, което не са виждали. И другото нещо много важно е, че това е световната премиера на този спектакъл, който ние от тук тръгваме и ще направим световно турне. Така че не го пропускат. 19 часа, 19 декември. Зала Ренърмец. Благодарим много за това гостуване. Тодор Лазаров, впечатляваща биография, впечатляващ проект наистина. Може да ви стане много по-интересен наистина в неделя.